Дядо ми по майчина линия Нисим Уциел получава военния кръст за храброст по време на Първата световна война. Той е роден в село Калище, където е бил бакалин. Неговата жена Мазал е от един от най-бедните квартали в София – Коньовица, или където сега се намира улица Перник. Там именно всички говореха на ладино или, както българите го наричаха, шпаньолски. Баща ми, Самуил Моисей Ардити, беше много мил и внимателен, но нашето семейство беше наистина бедно и майка ми Марийка Ардити беше внимателна към всички. Една от приятелките й беше циганка, а имаше за приятелки много туркини, кадъни. Ние сме сефарадски евреи. Нашите предци са дошли от Испания и са живяли на Балканите стотици години. Нашия начин на живот с тези кортиджус, малки градини, с фонтаните в дворовете, всичко това беше донесено от Испания. На снимката виждате нашата къща в Коньовица. Аз съм родена през 1929 година, единствено дете на моите родители, и макар че нямаха пари, те се опитваха да ме глезат колкото се може повече. Например, когато казах, че искам цигулка, баща ми си продаде венчалната хълка, за да ми купи цигулка. И тук съм с Нисо Бамбасад, първото ми гадже. Толкова си падах по него. Винаги ходех на еврейското лятно училище. Храниха ни и ни занимаваха, така че майките ни да не се тревожат, докато работят за насъщния. Свирех на цигулка на тези летни училища, които се организираха от Ашомер Ацеир. Спомням си веднъж, тъкмо преди изгонването ни от София, че чух нещо за антисемитите. Не знаех какво значи, не можех дори да произнеса думата и със сигурност не бех преживяла нищо такова. Един ден баща ми си дойде и хвърли някакви жълти копчета на пода. Майка ми и аз попитахме, какво е това? Той отговори: това са звезди и трябва да се пришият на всички дрехи. И дойде съседката Леля Мика да ни иска нещо. Оцет ли, сол ли? И като видя звездите, викна: какво е това, ма? Боже, махни ги тия глупости! А ето и моя снимка от 1943 година. Точно преди изселването, когато трябваше да се преместим в Хасково, а после в Дупница. Тук съм с други еврейски момичета по време на изселването ни. Евреите трябваше да се редат за 2 канчета водниста супа на ден. Баща ми беше пратен в трудовите бригади. По време на войната татко беше пратен в еврейски трудов лагер. Някои командири са били човечни, а други ужасни. Последния път, когато татко се върна, го бяха били жестоко. Пристигнал с влака в 3 през нощта, но стоял на прага и не се обадил до 6 сутринта, за да не ни събуди. Върнахме се в София след 7 септември 1944 и можех най-накрая да започна живота отново.
Започнах да свира на цигулка професионално, но после станах актриса през 1950 година. Ето ме в пиесата «Я колко макове» от 60-те. И после направих моноспектакъл по великолепната поема на Лермонтов «Демон». Продължих да си навличам неприятности за това, че поставих Текари и Стефан Цвайг. Бях обвинена в снобизъм. Такива идиоти! Сега съм пенсионерка и дъщеря ми Таня и нейните 2 дъщери ме посещават, въпреки че емигрираха в Израел през 1996. Като се обърна назад и погледна начина, по който съм виждала българското общество като дете, пък дори и днес си казвам: въпреки че не сме настигнали икономически другите страни, едно нещо тук е много силно. Разбираме се добре един с друг. Няма значение каква религия изповядваш, каква е твоята народност. Ние винаги сме били на кръстопът и все още сме. И на този кръстопът изглежда, че се уважаваме един друг.